Тоща, къде е изчезна Луси? Какво стана? Така. Аз съм Рос, да поиграем още малко. Това не би трябвало да е така. Добре. Come on, my boy. Велик бък. Да поиграем малко Лусия с 10-та глава е това. Естествено, че намерих гнездото ти. Штраус. Направих си скайп, между другото, само да кажа. Рос Геймс БГ ще го напишат, може би, така като да излезе тук. Или пък в описанието на клипа за по-лесна комуникация за тези, които искат да се свържат. Ще взема шибаната количка с мен. Така, сега тази глава е малко по... Бе, не е от най-лесните. Сега ще ви покажа как трябва да се мине. Трябва да отидем долу в гнездото. Така. Мамо! Опа! Не. Тук. Добре, само не трябва да ме виждат. Аз съм статуя. Аз броя. Така, дано да не ме вижда. Не. Ах! Само той ме видя поне. Така, сега трябва да отидем първо в една стая. Точно след тая мацка трябва да върнем сега. Не! Не трябваше след нея, де? Даре след нея точно те трябваше. Трябва по-тихи човек да взем явно. Сега минаваме тук. И ей тук. Надявам се да сте видели. Трябва да вземем едно лепило тук. Ай това. О, не, Луси, моля да я остави. Така, сега трябва да минем тук. Много е объркан играта, така че... Оп, не! Сега! Чакай, аз какво се навеждам се едно. Само че сега на къде? Често казвам, не знам на къде в момента. Но май не е от тук. Не е тук. Мамка му! Мисля, че някъде напред беше... Не. Точно така? Точно така? Бягай! Бягай, Луси! Уху! Само че... Оф, къде беше? Може би тук някъде. О, е тук! И вече съм там, където трябва. Йес! Никой няма ме търси тук. Това е 10-та глава, както казах. Не знам дали виждате изобщо нещо. Аз почти не виждам, защото тук много пече слънцето и няма как да не виждам. So, you've been led here. You found the chamber. Да, намерих ти. Well done, Lucius. Стига си мотивеца. My two dumbass kids played down in these cellars for years and never suspected a thing. I had this chamber built with a mansion, you know, back in the day. This is where it all happens, Lucius. This is the heart of Dante Manor. All sorts of things have happened here. I've imitated guests of the highest stature. Now is the time for you to discover your destiny. You have a calling, Lucius.
I've been expecting you for much longer than you can imagine. Това не е човека, който откам да кремеш и се откривам. But it is you I have been waiting for. Да, you will show us all the way. Крадето на кремерши. But you've been reckless in your learning, Lucius. Jeopardized everything. Jeopardized? You brought too much attention on us. And now we have to deal with it. You can't risk discovery. Добре, това е детектива. Той го хвана. Don't worry. After we dispose of him the right way, you will become much stronger. This is a holy place where the blood will work for us. Well, mainly for you. That's you, isn't it, my boy? Why don't you talk? Are you the prophecy? The master said he'll take his due from my bloodline. I'm sure you are what he meant. Get this table ready така, for the ritual добре. While I find the correct scripture. Да... Да подготвим шоуто за точката. Така, това е човека, който бе откраден кремещи от хладилника. И е фен на Джастин Бибър, така че нямайте милост към него. Сега... Цъки-цъки... А, ето... В това ли? Нещо друго? Колана. Добре, сега вземем колана. И... Така. Сега тук ще трябва да запалим свещите. Аре! Хопа! Хопа! Учи си бърз! Така, каква вкусна супичка ще се изготвим от този детектив. Така. И останаха сега... Оф, с кое обаче... Не знам с коя... Една от тях е чупена, но не знам коя. А, ето. Добре. Започваме с това. Не, това... Това е. Отиваме на... Мисля, че окото беше. Да. Триъгълничето. Така. И последното... Не знам какво ще стане, честно казано. Смисъл, ще го убием. Окей, good. Now, let's see here. И нека видим какво ще стане. Ти си истинският ми баща. А... Какво? Е, нали го търси? Защо не го намери? В шибаната ти кутийка е само един. Мамка му! Тази игра просто пръщи от всякаква лойка. Какво по дяволите сте? Точно. Е, защо трябваше да купивам? Майка! О, my head. What is this place? What the hell? Just let me go. Okay, little boy. О, не. Okay. Now. Let's just calm down and try and figure out what happened here. Толкова е яко. Мале, мале. Holy shit! How the hell did you do that? It's the cross. That's what's affecting him. This will keep you at bay. Sega.
Into the fiery furnace. Нещо такова furnace. Добре, нека да видим. When turning across his soul, I'll grow weaker. I'll show him. My god. Какво трябва да правим? Трябва да се състезаваме, кой ще ги... Ей сега! Ела! Добре, какво стана тук? Аре! Сега! А, добре, добре. О, не! Стига, бе, как ще... Как ще ръгаш момченцето, бе? Готов ли си? Готов ли си да пържиш? О, най-силния! Съжалявам, брат. Да не си ми крал кремвирша. Груба сила. Груба сила. Сега какво трябва правя? Winston crosses, he's no longer a threat, they can both stay here in the chamber, no one will ever know about this. Ха-ха! Точно така, тики-тики-тики! Добре, точно трябва до тука. Само да свършат късцените и спирам до тук. А, сега брат ти го няма, нали? Къде ли е той? Къде ли е брат ми? Имаше убиец, който изби си почти всички в имението, но моят брат къде е? О, тук нещо ще заподозре. Бас хващам. Е, дай, сега книгата ще отворя на точно на страницата, нали? Окей. The Book of Leviathan, Anton LaVey, Invocations to Satan? Prepare war. Wake up the mighty men. Let all the men of war draw near. Let them come up. Jesus, Dad. What were you getting into? Баща ми ли? О, аз... А, да, това беше дядото или чичото. Nancy, I think Lucius might be cursed. It's the only explanation I can find. Что? Dad has been missing for weeks, and it seems he was into some really crazy occult stuff. Вау, защо подозираш си на себе? I can't rule out the possibility that my father had something to do with this. But we need to get Lucius to a psychologist to find out. He can't tell us anything himself. Oh my god, Charles, have we not been through enough already? Oh boy. Това е стиска майка. Да прикрива сина си от убийства. Еми, хубаво, това беше. 25-ти еди клос си. Ще се видим в следващия клип. Надявам се този да ви е харесал. Споделете вашето мнение в коментарите и ще... Чао! Ао, не. Няма да ставаш, докато не ти кажа. Ооо!